Ей така, здравейте на всички! Преди няколко дни поснах едно видео, свързано с американските интереси в Украина. Отдавна си купих една книжка на Ноам Чомски, Кой управлява светът. Започнал съм така отгоре-отгоре първо да препрочита за какво стана въпрос. Не бях от най-големите привърженици на Чомски, но пък всички знаем кой е Ноам Чомски и как доста добре чрез факти разобличава как действа американската машина. Чакайте, че Чомски щеше да се пребие тук. Ей така, който се е наревал, който си е наслагал украинския флаг, си го е наслагал. Наистина, за съжаление, невинни хора умряха, но пропагандата на Джо Байден, на фамилия Байден, на Хънта Байден, на украинските олигарси, подпомагани от фамилия Байден, успя. И всички, които си мислят, че в Европа ще има война, мога да ви кажа, не, война няма да има, освен ако Путин не се заинати да продължи по-нататъка. И ще ви кажа защо. Говорихме си за тръбата, аз си поставих питанията съвсем накрая. Знаеме, че шистовия газ е забранен в Европа, но това не пречи сега на милото, зелено, мое любимо германско правителство да купи така наречения LNG, Liquid Natural Gas, ще ви излъжа за точното наименование, абревиатурата на LNG. И съм ви подготвил няколко линкчета отново под статията. Те, подчертавам, не са от конспиративни сайтове. Ами Frankfurt Allgemeine Zeitung е това, което е сега ми попадна. Цитирано поне снимка има от агенция Reuters. 2 часа и 27 минути. Заглавието се казва, че бунт, т.е. определените тук Бундесленда, искат да купят за милиарди флуси газ и да бъдат финансирани за това. Да, тук не се в статите обаче много тактично се споменава, че почти 1,5 милиарда, вече съм забравил на български, съжалявам, 1,5 милиарда ойро прозвучава много смешно, съжалявам, някой път ми изключват някои думички, както и де ще бъдат сега инвестирани от германското правителство, за да се купи този течен газ. Но правителството си запазва сега тайната на покупката, дали газът ще бъде купен в момент. Катар беше една от страните. Катар, както и да е, ще ви излъжа кои. Но това беше пропагандата. Значи Америка винаги действа по този начин. Аз нямам нищо против Америка, но което си е, си е. Феноменологичното трябва да бъде изведено. Просто как нещата действат и какъв принцип. Та Америка, независимо дали ще действа в Ирак, независимо дали ще действа в Афганистан, независимо дали ще действа против Асад, независимо дали в момента ще действа за, подчертавам, за украинската мафия, която иска да се откачи от Русия и да се внедри в Европа, подчертавам, за украинската мафия, украинската газ мафия, не против мафията, защото Америка е демокрация. Та, за кого ще говорим? Америка действа винаги по един и същи начин. Значи тя прави такива интрижки, скандалчета, нали, като някоя хубава русичка така колежка, която всички сте имали, леко глуповата, но пък с по-хубави формички, още млада такава 20 годишна, тук пусне интрига, там пусне интрига, накрая се стигне до конфликт и тя се опитва да спаси цялото положение във фирмата. Ей, точно така действа Америка. Прикрито, гнусно, и когато трябва, хвърля бомби, когато не е на нейното. Та, затова още веднъж си преговорим. Война няма да има, ако Путин не се заинати. Изплакахте си сълзите, намразихте го този човек, намразихте цяла Русия, лишихте ги от какво ли не. Никой обаче не се сеща как върви пропагандата в Украина и че всъщност вие, Соча, ви, ето така с два пръста, вие, които подкрепяте от Украина, наистина, подчертавам, умират хора и за тях е жалко, но вие подкрепяте и, подчертавам, и конюнкция, украинската газ мафия. Така че, и още нещо, с което искам да завърша, за да не се надхвърлям повече от 10 минути. Всяка война не е толкова проста. Някакъв си Гаврил Принцип родил се там, извадил пистолета и се съсипала Австро-Унгарската империя. Има много по-дълбоки причини и затова отново ви казвам, панете, четете малко книжки, защото вече ми умръзна от цялостната пропаганда, нали? Пак ви казвам,
Не съм за войната, не съм за Русия, не съм за Америка, но подкрепяйки в момента Украина, вие подкрепяте и украинската газ мафия. И още нещо, което се задава като следваща огромна тема. Това, което в момента Европейския съюз и Америка ще се опитат да ни наложат, това е, че Украина и всички украинци, те са наши братя. Тезата няма да се развива от днес за утре или следващите няколко месеца. Тезата ще се развива те първа в това десетилетие с идеята да се присъедини Украина към НАТО и с идеята да се присъедини Украина към Европейския съюз. Да ни се наложи, вече сега свикнахме, нали, с любимата за мен, повръщам, тема за солидарността, носете маски, бъдете солидарни с другите, нали, развяхме там украински флагове и всякакви други флагове и срахме я тая солидарност от всякъде и с темата за солидарността сега те първа, това десетилетие ще се отвори как украинците са наши братя, как не знам какво. Но това ще бъде най-голямата грешка на Европейския съюз, ако той допусне това нещо и ако вече там си го е предначертал в тетрадките следващите конспиративни теории. Та, пак ви казвам, това е следващата голяма тема, която ще ни налагат като разказ, като приказка, като лайт мотив, като абсолютно всичко. Те първо Украина няма да остане там войната, която беше и сега ще видим как Запада ще приключи успешно тази история, след като, нали, това, за което се води войната, беше откачането не само на Европа, но и на Германия от руски газ. За нищо друго не се убиваха хорицата там в Украина, ами само и единствено за американски интереси в Европа. А ви останете здрави и си мислете винаги, когато подкрепяте дадено нещо, че когато го подкрепяте, вие подкрепяте и нещо друго, ако не разбирате основните причини, които стоят зад тях. Та, още веднъж, пак ви казвам, четете книжки и не вярвайте на 100% на медиите, защото медиите, те са много готини, нали, да ги четете в тоалетната. Тойто и останете здрави, защото днес прочетох нашия тук Дростен, ще прекратява пандемията. Вау, алелуя! Не знам какво ще прави Карл Лаутербах, но да бъде жив и здрав, може би ще дойде време да си оправи зъбите. Тойто от мен.